Настана време за промяна. Да бъде България, нашата родина, чиста и свята татковина. Време за единение, което постигаме чрез безусловната любов, строяща от душите ни и светлината, заложена в сърцата ни. Само трябва да си спомним. България, като майка на духовността, има нужда от нас, нейните деца на новото време. Нека всеки застанал на пътя си или търсейки го, следвайки духа, бъде мисионер в това да разпространява енергията на промяната. Благодарим на всички вас и всички нас за тази невероятна енергия. Чрез поканата да се хванем за ръце, ще обявим и края на празника на новото време.